Да, вчера си говорихме за Нобеловата награда за литература, за Боб Дилан, за неговото влияние в музиката, за неговото влияние в литературата, за променящите се граници. Днес обаче ще си говорим за детския Нобел. Точно така. Значи, в панера във Франкфурт се прочу поне в медийните среди с две неща. Се прочу. Едното беше около скандала, който се завихри около нашия щанд там. Едни го възхваляваха, други твърдяха, че щанда е ужасен. Но в момента няма да се говорим за щанта, ще се говорим за добрата новина, която дойде на 20 октомври от същия този панер, че двама български творци са сред номинираните за наградата Астрид Лингрен, една награда учредена от 2002 година. Насам тези двама творци са писателката Юлия Спиридонова, на която веднага казвам доброто. Доброто. Тук беше добър ден вече. Казвам. И художникът художникът е Любен Зидаров, прощавайте. Понякога знаеш, че забравям имената, имам такива лапсуси. И художникът Любен Зидаров, когато ще видим след малко само, че задочно, чрез магията на телевизията. Тук също така е и Вал Стоева, която е председател на фондацията, която пък номинира всъщност творците. И първият ми въпрос веднага започвам с вас. Как ги номинирахте тези двама творци сред избора, особено сред художниците, избора е доста голям. Сред писателите не чак толкова. Не мога да се съглася. Естествено и двете категории имат достатъчно много имена. Между другото, съвсем естествен и лесен беше избора на Любен Зидаров. Мисля, че няма нужда да аргументирам защо. При писателите, честно казано, бе малко по-сложно. Може би обаче трябва да кажем за зрителите, които не знаят какъв е процесът в самата награда Астрид Лингрен. Да. Първоначално нашата организация кандидатства за да бъде одобрена за номиниращ орган. Това се случва... Говорим за детски книги, фондация. Да. Фондация детски книги, да. Точно така. Ние кандидатстваме пред Шведския съвет по изкуствата, който администрира наградата. Те ни одобряват след щателна проверка. И това се случва декември предходната година. Така. А самите пакети за номинациите пристигат през март. И от декември до март с моите колеги се чудехме кой точно трябва да предложим, защото имаме право само на две номинации от на български творци. Има ограничение. Да, така. Защото ми направи впечатление, аз видях списъка с номинациите, примерно Южна Африка имаха огромен списък. Аз се учудих, да. Може би най-дълги списък беше на Южна Африка. Но е възможно да имат много номиниращи организации. Ясно. Тоест, всяка организация има право на двама. Двама родни творци и две чуждестранни кандидатури, като трябва да кажем също така, че наградата не е за книги или за илюстрации конкретни, а всъщност се номинира за дейност в посока насърчаване на детското четене, повишаване на грамотността. Ясно. Тоест, не е просто да номинираме една книга, това даже срещах като коментар, но тази територия. Да. Всъщност... Тоест, вашата задача била много отговорна. Кои да бъдат тези двама, които да предложите? Да, и много трудно, защото наистина и сред писателите има много добри творци, които правят продукти с висока художествена стойност. Но когато дойде пакета с номиниращите документи, се оказа, че не само това е важно. Тоест, трябва да избереш някой, който да прави добри книги за деца, който да пише за деца. Нека да го подчертая, защото има много писатели, които не пишат за деца, а по-скоро за техните родители. Също така беше важно да прегръща ценностите, които самата Астрид Лингрен е прегръщала и всъщност да поставя фокус върху детето. И също така това, което си поставихме ние като вътрешен критерий, беше да предлага четива за различни възрасти и да дава отговори на детските въпроси по съвременни теми. Тук Юлка е идеална. Да, точно. Всъщност този последен критерий с съвременните теми, всъщност тесни списък и остана Юлка с нейната книга Кронос, която ни беше коза при номинацията, защото тя разказва за един наркоман, както казва самата Юлка. За онзи нещастник. За
онзи, да, но всъщност тази тема е толкова тежка, че дори аз лично не съм срещала много книги преводни на тази тема. И написани по този начин. И написани по този начин, даже преди да влезна в студиото, споделих, че когато чета Кронос, тя ми дава като усещане такова чувство, каквото ми дават братята Слъвски сърца. Юлия, между другото, тук не влизаме ли в малко противоречие, поради просто, понеже вас спомена за тези детски писатели, които пишат всъщност повече за родителите, но трябва веднага да признае, защото така както ви четат децата или тинейджерите, по-скоро така ви четат и родителите на децата. Мисля, че имате еднакъв успех в тези категории и двете. Аз не съм очаквала такъв интерес от родителите. Всъщност бях много очудена, когато излезе първата ми книга за тинейджери, че толкова родители прегърнаха идеята за такава книга. Имаше и много възмутени родители, в интерес на истината. Но аз всъщност съм автор за децата. Тоест пиша за децата, винаги не мисля никога за родителите. А мен претенцията в детската литература много ме отблъсква и като читател. И това е водещата ми... водещото в моята работа. Пиша наистина за децата. Нека сега, преди да ни споменете и за другата номинация, за Любен Зидаров, да видим един откъс от филма «Вълшебното огледало» на Любен Зидаров с режисьора Мария Николова. Един откъс от предаване на Българската национална телевизия. Аз сега, като гледам, някой се чудя как съм ги работил без да чува на времето. Бе тук си бинокъл е рисувано, не мога да... Такива подробности аз сега да се скъсам не мога да направя. Но може би пък това е нещо положително, защото това води пък до едно друго пластично отношение към изграждането на самата иллюстрация. Тя става по-проста, по-лаконична, с малко неща казва много работа. Корицата на втората книга доби един малко по-артистичен нюанс, който смятам, че е един положителен момент, който ще я приближи повече до съвременно написаната книга, а не до тази, която е написана преди 150 години. Доста проучвания на дрехи, на характери, на типаж, все пак това са едни пирати, които са имали съвсем друга философия и съвсем друг градеж умствено. Пътите направо. Е, сега ще се умея ли те бандити, като го погледнеш, да кажеш, това е бандит, ама не по трехите, ами по изреда на лицата. Стойностен филм за един истински стойностен човек. Не знам дали си го гледал, но вълшебното огледало. Гледал съм го, разбира се. Ти наистина вълшебно. Това, което ми направи впечатление, съвсем случайно се замислих, че всъщност тези двама творци ги делят 50 години. Имам предвид от рождането на единия и на другия. Тоест, обхващаме една цяла епоха. Ние всички сме израснали с илюстрациите на Любен Зидаров. Всеки от нас има десетки книги с негови илюстрации. Аз бях лично... изкушена да ги дорисувам, между другото. Не беше това художник. Всичките книги... О, слава Бог, но, не. Но... Това е много, много странно и много хубаво, защото макар и за пръв път ние имаме такава номинация, ние обхващаме един цял голям отрязък всъщност от българската детска литература, литература за деца. Така е. За мен бе изключителна чест да имаме възможността да номинираме Любен Зидаров, защото мисля, че той е най-възрастният действащ илюстратор, който продължава да рисува. Възможно, и да. Тези книги като Силвар и Тръгнал кос са последните, които излязоха преди може би една-две години. Това е феноменално наистина. Естествено, наистина Любен Зидаров беше много, много лесен избор. Трябва обаче да отбележа, аз съм много щастлива всъщност, че въобще това се случи, че тези номинации са факт. Може би трябва да кажем за зрителите, че от 2005 година насам до 2014 всъщност България имала право да изпраща номинации. Не през Фондация детски книги, а през Съюза на българските писатели е бил номиниращ орган и две години от 2005 до 2007 българската секция към IBBY, и това е организацията, която администрира наградата Ханс Кристиан Андерсен. Обаче, естествено, няма как да разбера, вероятно, може би
може би някой друг ще намери отговор, защо всъщност до сега не е имало българска номинация, включена в официалните номинационни списъци. Това е най-важният въпрос. Не знам какъв е отговора, но независимо защо. Не вярвам някой да не е изпратил номинации. Може би по-скоро ние сме оцелили правилните номинации. Това не е възможно. Между другото, очакваме кога е април месец. Април месец, на 4 април ще стане известен победителя, носителя на наградата. Много се надявам някой от нашите номинации да спечели. А не, номинацията вече е достатъчно важна, самата номинация. Да, и нека това да се... една голяма крачка и една малка победа. И нека да кажа, че може би, смисъл да, това е страхотна победа за България, но ние в фондацията някакси вече сме свикнали с такива хубави новини, защото още от 2015, от миналата година, имаме две български книги в каталога Light Ravens на Мюнхенската библиотека. Тя е най-голямата детско-юношеска в света. Изследователска библиотека, в която ние изпращаме книгите на български автори, номинирани в Бисърче вълшебно. Остават ни секунди до края на този разговор и ми се иска да ги дадем на Юлия отново. Какъв е риска, какво е удоволствието и каква е отговорността ваши работодатели да бъдат децата? Гордостта е най-голяма тук. Аз много се гордея с читателите си и всъщност това е най-голямата ми гордост, че такива страхотни деца ме четат. И всяка моя среща с четящи деца е наистина празник. И това е причината аз да продължавам да пиша и да не съм се отказала. Какво пишете в момента? В момента пиша книга, обещах да пиша книга за петокласници. Започвам един роман, в който героинята е в пети клас. И така ще спази обещанието си. Прекрасно. Всъщност работодателя Ана сме и ние родителите, защото ние купуваме книгите, а децата са и почитатели. Което е по-благородното и по-хубавото. Ние може би купуваме книгите, но пък те възлагат задачите. Ето, да. За петокласници ще стане дума, а пък е важно обещанията да се спазват. Защото с това даваме пример на децата.